И здравейте хора, аз съм Супреме и днеска снимаме в Бъдър PvP-то и имаме ужасен лак. Да, както виждате имам гаден лак. Доста съм изненадан, наистина много лак човек, Warpent, там ще снимаме. Доста съм изненадан, защото получих 100 и няколко, 190 гледания или 170, не знам, гледания на първия клип. Имах само някъде около 9-10 записали се. За да се запишете, нали, пак казвам, за да запишете от сега, нали, за оная томбъл, която снимах, трябва да сте абонирани, защото някои се записаха само с коментар, лайка, трябва да се абонирате и така нататък. И снимам точно веднага след като капитана ми каза. Да, тук съм Crazy Duo, ще помоля, тук трябва по принцип този акаунт да има скин, обаче не знам, нещо се е бъгнало. И тук съм с друг акаунт и просто много смотано. Ще моля капитана да ми направи още един акаунт. И да. Казаха тук няколко човека здравей. Но както и да е. В този клип искам да ви разведа и сларповете, да ви обясня за сървъра, хакерите, как се банват, това. Лично мен са им банвали 2 пъти. И си признавам, да, играх с Озуни, но вече нещата ще са... И си признавам, вече нещата ще са по-различни. Капитана постоянно наблюдава за хакери. Тук в принцип хакерите се банват за 2 седмици или за една седмица, да, за една седмица се банват. Да не я изложа. И ще отим на Warbar. Про 4 съм, която спечелих съвсем честно и искам да стана ютубър, за да поправя, там имах още няколко про 4. Така, Warbar, не ведно ще ви развеждам, за да не ви лагва. Warbar е ето това. Не знам каква е идеята. О, тук му, охо, супер. Добре, тук значи мога да си правя полшени, което е супер яко. Warp, Battle Dome. Warp Battle Dome. Добре, как е то? Дом е. Warp Battle Dome обаче за жалост е затворен. Това мисля, че не съм бил никога на този евент. И това мисля, че е някакво голямо кълбо, в което трябва да се, не то се е кълбо, в което трябва да се младите и се биете. И да се потушавате от бой. И да. Но също така много се радвам, честно така, много се радвам за това, че получих 100 гледания, 100 и няколко. За първи клип са си доста добре. Warp честите е също това, не го знам. Май трябва да си билдвате отдолу. В смисъл да купаете долу и да търсите честове. И да, нали, купаете там честове, търсите това. Намирате и ивентите са си за вас. Ивенти не знам кога има, май събота неделя. Още утре ще има евент. Warp Commands ще видим, аз там съм бил много пъти. Rank Leader, някакви тук глупости. Custom Enchants, тук са Custom Enchantовете, които са... Добре, тук са за ранкове повечето, няма хилп. Команди, някакви тук. Добре, ще ви покажа всеки един ранг. Като започна от Rank Creeper, който е най-простичкия кит. Това. Да. Rank Creeper, кита е Iron Set Pro 3, Fire Protection 1, Iron Sword Sharp 3 Fire 2, командите са Feet, AFK, Color Chat и 3 Ender Pearl. Аз имам 9. И Diamond Tools, брава кирка и там лопата, Efficiency 2 с Bow Power 2. Така, Kitwider с Diamond Set Protection 2, Breaking 1, Shard 2 Fire 1, 3 Ender Pearl, Fix Sound, Inventor C и 3 Set Home, плюс Bow Power 2, Punch 1, Diamond Tools, Efficiency 2, 3 май, да, 3. И командите за Ender Dragon, Chest, нали, Ender Chest, чупене на спаунери,
Diamond Set, Protection 3, Unbreaking 3, Diamond Sword, Sharp Trifire 2, една легендарка, Potion и някакви май, Бол, който е доста готин, Power 3, само Flame му липсва, Punch 1, Infinity 1 и Diamond Tools, Essence 3, Unbreaking 1. Това май Butter Squid. Hell, Craft, Near, Kit Protection 4, Unbreaking 3, Top Head, Diamond Sword, Sharp 4, Fire 2, какъвто има мас. И Diamond Tools, Efficiency 4, Unbreaking 1. Те, Warp. Warp да са Shop. Warp да са Shop. Те. И скоро съм с нов компютър. И скоро... What the fuck? Коста тук е? Къде беше това? Warp the Shop. Добре, значи само ранг с удар нагоре мога да ползва чопа. Warp Enchant. Бола ми е с Flame Power 3. Така. Лагва. Да. Скоро казах, че съм с нов компютър. Сега не ми дават, нали, да си купя или те да ми купят, защото трябва да взема матурите с хубави оценки. Тогава ще ми купят някакъв много брутален компютър. И те. Само да тествам нещо. Да. 4 готи ипали са за 100 points, които се вкарват с пари. Истински. SMS-чета, Butter PvP, Hertz 50 points за едно екстра сърце, от които сигурно аз ще си взема сърца. Ще си взема сигурно 3-4 сърца отгоре. Butter PvP 50 000 пари. 100 points. Не, няма смисъл според мен. Rank Creeper 30 дена. Показах ви ги вече. Wither, Ender Dragon и Butter Squid. Са ранковете. Нямам скинче, пак казвам. Ще помогна това каптане да ми направи услуга, да ми направи втори акаунт. Warpaint ходихме вече. Евент не сме ходили, който адски много ме радва. Не знам, просто това е много мощно. Сега на минута. Те са го сменили, бе. Ще пусни малко по-голяма. Да, те са го сменили. Преди беше много плакс, често весичко. Да, някакви water порталчета виждам тук. Това не знам какво е. Никъде няма табелка даже. Добре, ще се обекна. Опа. Лош. Warp. Добре, както и да е, евент се сте го видяли. Factions. Само да ни колко минути става клипа. Опа. 8 минути. Не е много, бе. Аз съм мисля вече 10-11 минути там. Faction F create име, за да го защити F auto climb и вървите около базата си. За да клаймват ви трябват power за да вземете от килове. И той веднага трябва да напише в join име. Значи, за да поканите приятел в Action, в invite име, да. И F create бастуните, например, не. Как да е? Big Mamba. Добре, значи Fdesk. Къде е Fdesk? Ето виждате, вече ми съм Big Mamba. Клан и ако някой мине около вашата зона, май ми пише Big Mamba Motherfuckers и т.н. и Warp.
Warp Force. Там няма ходя. Jump няма ходя. Nether. Никога не съм ходил на Nether. Само взема да ма килна там. Упс. Опа, тук съм махал. Warp. SMS. Trade. И тук съм махнал сигурно на PvP. Нямам си на идея. Само като виждам мястото. Warp Trade е ето това приятно място, на което може да си... Фендъра ли е, бе? Да, на някаква платформа. Ето това приятно място, на което влизате тук. Разменяте си айтеми. Излизате. И накрая идвате тук, разменяте си айтемите нататък. Да ви покажа айтемите, които имам. Това и това. Тези тук двата са супер смотани. На 30 левел и тук някакви глупости други. Имам Jump Boost 2, което е супер яко. Warp Trade и мисичките варпове показах. Влизайте в сървърчето, забавлявайте се. Надявам се да събера някъде около 300-400 гледания, за да стана ютубър и да снимам клипове тук редовно. Снимаме слаг, ако трябва, нали не е проблем. И да, хора, нямам се клипчето да ви е харесало и до